Дай ми 30 секунди и ще ти покажа как да започнеш да приемаш криптоплащания, без да поемаш риск от ценови промени и без да правиш сложни интеграции. Ако имаш бизнес, знаеш колко е важно да предлагаш все повече методи за плащане. Клиенти искат удобство, а конкуренцията вече мисли как да привлече модерните купувачи. Да приемаш криптовалути звучи добре, но курсът се мени, интеграцията е сложна, а ти не искаш да поемаш никакъв риск. Познай, има решение. С Altcoins PayPost можеш да приемаш над 130 криптовалути. Парите се конвертират автоматично в лева или евро и ти не се притесняваш в никаква волатилност. Работи с Binance Pay и поддържа множество мрежи, а да не говорим, че е абсолютно безплатно за верифицирани търговци. Представи си, че клиент ти плаща с биткоин, а ти получаваш сумата по банковата си сметка без забавяне и без загуби. И всичко, което трябва да направиш, е просто една регистрация в Altcoins и да си активираш Altcoins PayPost. Така че направи бизнеса си по-модерен и по-привлекателен за нови клиенти. Започни да приемаш криптоплащания с Altcoins PayPost още днес. До скоро!